Екрана виждате проекта за седмица четвърта мебели и разпределение. Миналата седмица завършихме с ръчно начертан или дигитален план с основните размери в мащаб 1 към 50 или 1 към 25 с потока и движението и ясно обозначени мебели. Тази седмица ще надградим на този план и ще включиме табло за мебели и табло с материали и текстури. Ще включим основните мебели, диван, легло, маса, бюро или други, поддържащите мебели, малки маси, столове и мебели за съхранение, както и размерите на ключовите мебели и разстоянията между елементите или пътеките за движение, потока. Таблото за мебели е визуално табло, което показва избраните мебели за вашето пространство. Покажете мащаб и стил, основни поддържащи мебели, връзката между отделните елементи. Таблото с материали и текстури допълва мебелното решение и изгражда цялостното усещане на пространството. Включете материали, дърво, метал, текстил, камък или други текстури, гладки, меки, групи, естествени, пердета, штори. Разходете се по магазините, вижте какво се предлага на пазара, съберете колкото се може повече информация, вижте какво ви харесва. И покажете връзката между отделните елементи, баланс между различните материали и текстури и как те подкрепят стила и атмосферата. И отново се връщаме към мудборда и концепцията.